Ей! Кой наистина си ти от Star Wars, но как ще ни помогнеш? Ами, на едно място. Не ми се ходи сега до туалета. Не. Имам предвид. Познавам един човек, който може да ни помогне. Казва се Стив и от Майн... Боже, моля та! Кажи нещо смислено. Ами, нямам идея. Това поне беше малко смислено. О! Върнах се и нося това. Намерих тази голден броня в инвенторито. Ти от кога си имала голден броня в инвенторито си? Ами... Аз влязох в друг свят. О, но какво ще правим? Мисля, че знам решението. Бум! Яко! Но той с какво ще ни помогне? Как мислиш, че ще? Ами, той е мой много добър приятел. Той ще ме защитава, но няма да убива монстъри. Здравей! Аз съм Сноу Голем и днес ще помагам на Стив. Това ме кара да падна. Това е ужасен глас. О, съжалявам. Отивам на работа. Уи! Ау! Кой си ти? Какво правиш тук? Аз съм Сноу Голем и днеска ще помагам на вас. Имаш ужасен глас, да го знаеш. Добре. Щом Сноу Голем, значи си добър. Играл съм Майнкрафт. Ето, това е змията ми. Тя ще спре Стив, моите приятели, т.е. моите неприятели и Star Wars. Нинджаго ще ги запазя. Ще им потрябват да зли планове. Следва разрушение и продължение.